Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мердин Младенов пита за евентуалното завръщане на Гран-при на Нидерландия във Формула 1. Достатъчна ли популярността на Макс Верстапен, за да видим завръщането на тази държава в календара на Формула 1? На времето традиционен кръг от шампионата имаше на Зандворт, една от, така бих казал, най-прочутите писти в календара на Формула 1, в дюните над Амстердам. За съжаление обаче тази писта вече не отговаря на изискванията за Формула 1. Провеждаха се състезания от ДТМ на нея, по-ниски серии също биха могли да бъдат част от надпревари, провеждани именно на това трасе, но стандартите са далеч от това, което съвременната Формула 1 изисква. В същото време Чейз Кери и Шон Брачес ходиха вече на срещи с кметовете на Амстердам и на Ротердам, тъй като популярността на Макс е наистина изключителна. Холандците пътуват в огромни групи от хора през целият свят, следвайки своя млад кумир, и едно стезание в тяхната държава със сигурност ще бъде и много посетено, и популярно, и добре организирано. Проблемът обаче е в това, че и двата града в лицето на техните кметове са отказали подобен тип домакинство, защото той изисква изключително големи ресурси и създава страхотни проблеми в инфраструктурата на града. Холандия е една изключително добре организирана държава, има много сериозно местно самоуправление, влияние на хората, които имат глас при създаването на едно подобно трасе, и за момента не е реалистично да се говори за подобен кръг. Да, тук там може да се направи някаква демонстрация, нещо, което се случва, но състезание е немислимо. Както в Лондон имаше демонстрация и сега Liberty се опитва да направи някакъв кръг в центъра на английската столица, но едва ли това е осъществимо, защото това са много-много различни градове, отколкото да речем Баку. Така че не стои на дневен ред провеждането на такова състезание. По-скоро е възможно наистина развитието отново на Зандворт. Това е една велика писта. Джон Хюгенхолт, един от старите дизайнери на трасета, който е правил между другото и Сузука, е автор на Зандворт, със страхотни завои, много, много хубава конфигурация, но инфраструктурата около нея не е добра. Така че ако холандците решат да инвестират в развитието на тази писта, може отново да се завърне тя в календара, така както става, например, с Пол Рикард до година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви интересуват.